Здравейте на всички, днес ще ви покажа как да сложите интро пред видеото. Значи влизате в видеошоу, него можете да се го изтеглите от Google Play и намирате интрото, което искате, което сте направили. Почакайте да намеря моето интро. Ето го моето интро и, например, взимате това и, например, някакъв случайен клип. Ето, например, ето този, например. И така ще започне с всеки клип. Ако искате така да стане. Чакайте. Съгласен съм. И почакайте малко. Сега ще се разбера. Изтри. Съгласен. Изтри. Съгласен. И последното. Съгласен съм. И както сте сложили така клипа, той ще започва така, както сте го сложили. Например, ако сте направили някой клип и сте сложили интрото се пред него, то ще започва първо с интрото и после започва видеото. Например, ще намеря ето тук едни снимки. Вкарвате, например, тези снимки тук. И, например, слагате своето интро. И ще изчакате докато минат тези снимки и после се показва вашето интро. Така може да стане, ако рекламирате някой, да си направите първо видео, да го сложите отпред, после да следва интрото и накрая да следва това, което си започнал клипа. Например, видеоредактиране. Например, ето този клип, после интрото, моето интрото и пак едно видео случайно. И вижте как става. Първо се показва клипа, който е първи. Трябва да изчакам докато мине. И после започва интрото, което сте си направили. И после започва клипа, както си го направили така. И това беше всичко. С вас беше AndroidBG. Надявам се всичко да ви е харесало. И да знаете вече как да се сложите интро пред видеото. И това беше всичко. Чао и до скоро!